Както знаете, днес завършихме първата учебна година на Българско училище в Стокхолм, което е един невероятен успех за нашето малко общество. И много съм радостен, че на този ден съвпада точно и празникът 24 май, денят на славянската писменост и култура. И смятам, че 24 май е от всички национални празници всъщност най-важният национален празник. Като един символ на духовното израстване, като един символ на духовното освобождение. Нямам точна статистика, но в повечето държави, също и в България, обикновено националните празници се свързват с дни на освобождение или на придобиване на независимост. Обаче, ако погледнем в историята на човечеството, границите на страните се менят непрекъснато, страни непрекъснато биват освобождавани, завладявани. Дори в този момент наши славянски съседи не могат да решат към коя държава принадлежат, а може би искат да си направят и тяхна нова държава. И след десетки години границите на страните ще продължат да се променят. Така че физическото, териториалното, административното освобождение е нещо преходно, което с времето губи своя смисъл. Например, ние не мисля, че празнуваме нещо за това, че сме освободили византийско просто. Такива далечни събития вече отживяват. И което е най-важното за хората е чрез просвета и образование, когато духът на хората, на децата израсне, хората ще бъдат по-свободни, независимо от това в какви териториални условия израстват. И знаете, в днешно време живеем в един глобален свят. Всеки ден десетки хиляди полети свързват хората дори в най-отдалечените точки на света. Повечето от нас тук говорят вече няколко езика, имаме приятели, сме посещавали десетки страни, децата ни израстват с няколко националности. И това, което би се получило в един такъв глобален свят и което не бива да позволяваме деца, които са отрасли в такава глобална установка, да не се превърнат в едни сухи тръни, които вятър ги носи из преите на живота. Тръни, които нямат корени, които не знаят откъде са дошли и на къде отиват. Затова целта на нашето дружество, на училището, затова празникът 24 май е много важен за създаването на тази идентичност, така че децата да носят в себе си частица от всяка една страна, с която са имали допир. Било то от майка, баща или място, където са израсли. Това е рисунка на моя син Габриел, който са някакви дни ще стане на 5 годинки. И той не я рисува специално за днешния ден, но мисля, че тя е много показателна как нашите деца имат... Например, ние да често тъждествяваме като чисто говори историята, защото там сме се родили, там сме израсли. Но днешните деца, те имат много различни културни истории, които ние трябва да ги затвърдим, така че те да са наясно, че те носят в себе си и българското, и шведското, и американското, и китайското, и японското, и испанското, и така нататък. Има една фраза, която много често се използва и от българите, и от другите, от типа на горствам, че съм българин, или горствам, че съм китаец, или няма значение. Тази фраза сама по себе си, извън контекст, е
според мен е доста голословна и безсмислена. Защото това, къде си се родил, е просто една случайност, за която нямаш и нищо не си свършил. По-скоро може да се гордееш, че си спечелил топто, защото си профишил всяка седмица. Но това, с което може да се гордеем ние, родителите, учителите от Горското училище, цялата ни общност, е, че ние запазваме и предаваме на поколенията една частица от култура, която те ще носят през своя живот и с която те ще бъдат едни осъзнати и духовно израснали граждани на глобалния свят, в който живеем. Да ни е честит днешния празник и много се радвам, че всички сте тук. Благодаря. Надявам се, че днешната богата програма ще ви хареса много. Имаме представление на децата, рецитал, песни и танци, след това имаме и представление на възрастните. Сега продължаваме с програмата, подготвена от учениците.
ни дали светлината, хванали ни обеда, с тях ни пишат и днес децата българи свобода. Сега ние ще поздравим с малката група, ще направим един малък танц, песничка. Иван Вазов. Барбор, Побор, моето братче, не мога никак да мълчи. И вечер в малкото крилатче гласета се вечи и ти. Дали какво да бъде пита, земята с бабка се оре, спината има ли котица, на село има ли море. Да мога ли да знае всичко, няма по-скоро порасте, това граби.
песен, заедно с голямата химна. Къде започваме? Имам сега честа да дам думата на посланника на Република България в Швеция, господин Цветан Стоев. Честит
празник на всички първо. Второ, аз искам да благодаря за поканата да бъда днеска на този светъл празник сред вас. Съжалявам, че не можахме да направим празника в посолството, но както знаете, утре са изборите за Европейски парламент и имаме съответно изисквания, на които трябва да отговаряме, но ви обещавам, че вратите на посолството ще бъдат пак отворени, така както са били през последните 2 години. Това е един от празниците, които кара всеки от нас като българи да се чувстваме по-горди. И мисля, че това е едно доказателство, че когато сме единни и сплотени и когато имаме перспектива в бъдещето, можем много да дадем и на другите нации и народи. Аз искам да благодаря на всички, които са ангажирани в Българското културно дружество. Това е един факт, който е създаден от вас, не от някоя институция или не по заръка на някой политик. Направено е от вас, за вашите деца и с увереност смятам, че това нещо ще пребъде и за в бъдеще, защото то е в интерес на всички нас. Да се запази българското, да се запази духа, тези деца да знаят, че все пак имат родина, да научат български език, да научат български танци, да научат повече за своята държава и да се гордеят с нея. Дай Боже, ние по-възрастните да им даваме повече повод за това. Благодаря на Росен, благодаря на всички вас, които сте също съпричастни към това да съществува тази завоювана вече и тук територия на Българското културно дружество. Аз искам и да благодаря и на децата, които събота и неделя са присъствали на занятията, защото не е лесно да ходиш от понеделник до петък на училище и после събота пак трябва да бъде съчетано с някакви занимания. Но смятам, че на всеки ще му е интересно, когато и учителите го направят интересно. Поклон пред труда и на учителите, които всеотдайно вложиха тези часове доброволен труд в културното дружество и пожелавам наистина успехи за в бъдеще. Още един път честит празник. Искам също да кажа, че дружеството получи по почтата 2 поздравления. Едното е от Министерството на образованието и науката, с което ни поздравяват с 24 май от госпожа Лилия Крисарова, министър на образованието и науката. И също получих поздравление от кабинета на вице-президента Мария Попова, която също ни поздравява с този празник. Аз искам много да благодаря на нашите учители, Вяра Светлова, Дарина Филипова, Соня Георгиева и Галина Иванова, които са цитирали. Сега нашите деца ще се получат свидетелство с успешно завършена година. Сега ще изтикам само детенце, ще дам дипломата и започваме с Яна Иванова. Поздравления! Следващия е Йоан Мишел.
Андони Мураитис. Той нещо се или уморен. Следващата диплома е за Стефан Колев. Трябва да се обърти на снимката да кажем за 10. Други ученик, който успешно завършва учебната година, се казва Петър Едвард Петров. Кажи на мама или на тати, или на двамата. Следващата диплома е за Михаел Борисов. Заповядай. Надя Беклан се казва другото момиче. Други ученик, заповядай. Диплома за успешно завършена учебна година получава нашия най-малък ученици Мартин Илиев. След Мартин е ред на Мартина Димитрова. Мартина Димитрова. Нейната сестра ще го взема. Тук ли? Не. Тя празнува в България. Да, майката да дойде. Или сестричката. Така се притеснява. Другата година. Диплома за успешно завършена учебна година получава Кристиян Иванов. Лукас Улсон. Успешно завърши. Следващата диплома е за Ангелина Усой. Заповядай. Александър Йохансон. Къде е Александър? И той не е тук. Мама тази и той. Да, добре. Следващата диплома е за Кристофер Бекман. Криси, къде си? Ето ти. Заповядай. Астрид Петрова е една от ученичките, които завърши в посолството. Тя е най-малката 3-годишна. Казвам чудващ напредък в българското училище. Ето още един малък ученик, който идва тук в АБФ. Ела Мария Плъскрал. Заповядай. Браво! Едуард Олсен, той също завърши българското училище към посолството, групата на посолството, но не присъства в момента. И Никол Олсен, те са братче и сестриче, които заедно учат български. Ерик Стоичков. Сега си Ерик. Не. Тогава преминаваме към Габриел Апостолов.
годината към посолството в българско училище. Освен това, диплома е за нашата най-малка ученичка, само на 2 години, Кристина Колева. И още двама ученика, които завършиха успешно българското училище през годината. Това е Вера Катрин Веселинова и София Палмквист. И двете бяха в групата към посолството на българското училище. Училището беше подкрепено с дарение също така, за което ние сме много благодарни. И искаме да дадем по еднаква благодарност също на нашите дарители. Ще започна с Евгения Славова. Всички са много щастливи, че я има и се надяваме да я има още много такива време. Благодаря ви, Нина Гранчарова също с много ентусиазъм и с дарение да подкрепя нашето училище. Велик Димитров. Благодаря много, приноса не е лично моя на фирмата, в която работя. Те оказаха голямо съдействие и бъдещите необходими са отворени за подобна помощ. Така че имам материална база. Още два задължени дарители има в България, за което пак ще благодаря на Евгения Славова, която ни И аз не виждам. Много искам да благодаря на Евгения Славова, която ни свърза с още двама дарители в България. Ако можете също така да предадете тяхното. Иван Гърницки от издателство Захари Боянов получиха дарения от учебници и книги за нашите деца. И Бела Славова от АСЕ Системс. Сега от името на дружеството и на родителите искам да благодаря на учителите за техния всеотдаен и меморен труд през годината. Много се радвам, че имам възможност да работя с вдъхновяващи и умни деца и само мога да се надявам да продължим в същия дух. Благодаря ви. Честител много празника на всички. Най-вече да благодаря за поканата да бъда част от учителите от екипа, да продължаваме да работим с децата. Наистина е прекрасно. Всички са много талантливи, много възприемчиви и с радост и любов правят това и се личи, че им е много забавно, което е най-голямото за нас. Благодаря ви, че сте празник още веднъж. Галина Славова.
Катерина Ларсон, която е в чужбина в момента, но и на нея благодарим за дошла. Ами, така, с това приключва първата част от програмата ни. Сега каня всички на малка почивка в фоайето, където имаме малко захапване.